Здравей, България, в минутите след 9. Паркирането и медицинските услуги по морето отново са проблем. Това лято са по-скъпи. Наша проверка показва в началото на активния сезон по Черноморието, че туристите се оплакват от солени такси, от бариери, от повече платени зони, от липса на свободни места за престой на колите. Оказва се, че и все повече хотелиери начисляват такса паркинг извън цената на нощувките, а непредвидените разходи за туристите растат значително. Колко пъти неочакваните такси могат да оскъпят цената на почивката? Проверката е на Георги Георгиев на твоя страна. Здравейте! Сметката за морето тръгва нагоре още преди да сме стъпили на плажа. Освен традиционния бюджет за нощувки, храна, пътуване и плажни принадлежности, трябва да предвидим и допълнителни разходи за паркинг, придвижване в курорта и медицинско обслужване. И на север, и на юг, сините зони и платените паркинги са с нови по-високи цени. По-скъпо и медицинското обслужване по курортите това лято, като първичният преглед в частните центрове започва от 90-100 лева. С колко може да поскъпне почивката ни за ден на морето, ако добавим и непредвидените разходи и такси? Сметката сега. След няколко дни почивка край морето в началото на сезона, сметката за Петя Аргилова се оказала доста над предварително планираното, тъй като към бюджета за хотел, храна и чадъри на плажа бързо започнали да се трупат и нови харчове. Трябва да търсиш платен паркинг, което не е никак приятно. Ако имаш някакви алергии, имаме необходимост от медицински преглед, което ти носи допълнителни разходи. Непредвидените разходи и такси по време на лятната ни почивка стават много повече от миналото лято, а финалната сметка за морето все по-солена, пресмятат от Асоциацията за защита на потребителите. Никога не знаем по време на пъти, по време на самата почивка, какво би ни се случило. Най-често такива разходи са плащане на паркинг, медицински помощи при необходимост. Имаме едно завишение на цените спрямо миналото лято. Друго нещо, което е всякаква повреда по превозното средство, с което се движиме. Може да ви откраднат документи, пари, автомобил, който ви вкарва в съвсем друг филм. Колко повече на ден трябва да отделим само за паркинг, таксита, пътна помощ, медицинско обслужване и други непредвидени разходи, ще проверим в курортите по Черноморието. Най-често сметката тръгва неочаквано нагоре заради разходи за колата. Имаш автомобил, имаш проблем. Проблема с паркирането е най-големия проблем на българското Черноморие. Вече започва сезон. Хотела не винаги предоставя паркинг. Много трудно се случват нещата, особено ако не паркираш на правилното място. И дебнят ни също така паяците. За паркомясто в хотела Петя плаща 24 лева за денонощие, но разходите за паркиране не спира до тук. Ако смениш 3 или 4 локации за самия ден, това ти повдига евентуално паркинга постоянно. От 15 до 20-30 лева на денонощие за 24 часа може да ни струва пренощуването или престоя на автомобила на едно такова място. Проверяваме цените в големите морски градове и курорти. В Созопол час в платен паркинг в хотела ни струва между 3 и 4 лева за час. За денонощие тарифите се движат между 21 и 40 лева. Най-евтин вариант остават общинските паркинги, но и те са с нови цени от миналото лято. По 500 места са, в които могат да спират на цените на 2 лева и на 3 лева. Като за денонощие, ако станат след 6-тия час, цените са 12 лева и 15 лева. От миналото лято туристите в Созопол плащат и за синя зона, ако успеят да намерят място по улиците. Цената е 2 лева на час, репатрирането 80 лева, скобата е 40 лева. Алтернатива се оказват частните паркинги край пътя, но и там сметката е солена, от 5 до 10 лева на час. В по-евтините курорти по Южното Черноморие може да намерите и платени паркинги за 2 лева на час и 12 за денонощие. Проблем с паркирането има и в курортите по Северното Черноморие. В Златни пясъци, например, паркингът излиза средно 20 лева на ден. В сезона местата във Варна също се изчерпват бързо. Може да се заплаща за 30 минути и кратно на 30 минути. Така също от миналата година може да се заплаща целодневно паркиране. Цената е 1 лев на час, за скоба 20 лева, цената за репатрира минимум 45 лева. В другия голям курорт на Севера обена цената на паркирането зависи от зоната. Имаме зелена зона, която е близко до плажната алея на Албена. Там 24 часа ще струва 20 лева. След това е синя зона, която е в по-парковата част от комплекса. Там зоната ще струва 10 лева. И зоната Автогара тази година струва 6 лева за 24 часа. Още по-на север в курортите към румънската граница, платената зона също е с по-високи цени този сезон. Миналата година цената на един час паркиране беше 1 лев. Тая година с решение на Общински съвет е 2 лева с ДДС. Най-скоро време очакваме да се здобием с автомобил, да могат да бъдат репатрирани неправилно паркиралите или незаплатилите. Частните паркинги в Балчик за сега запазват цените си. 3 лева за час е цената на автомобили, цената за престой за целия ден е 10 лева. Тоест някой, ако иска да посети ботаническата градина, да върти след това се разходи долу по край морето или пък да отиде на плаж.
Равносметката почивка с кола за седмица може да ни струва с 200 лева отгоре само заради разходите за паркиране. Разходите могат да скочат с пъти при повреда на колата. Бърза проверка и ценоразписите на автосервизите и пътната помощ в морските градове показва, че цените не са по-високи от тези в София и Пловдив, например. За пътна помощ цената започва от 90 лева за курс извън града и се определя от разстоянието, като се включват допълнително и пътните такси. За превоз на аварирал автомобил от Созопол до Бургас, например, тарифата е 150 лева. Ако решим да спестим многократното плащане на такси и паркинги и хванем такси до плажа или ресторанта, разходът също е по-висок. Най-солени са такситата в големите морски курорти, като Слънчев бряг, Несебър, Златни пясъци и Свети Влас. Най-често официалните тарифи там остават само на хартия. Максималните тарифи в големите общини гравитират около 2 лева дневна, 3 лева нощна. Това е за Варна. По подобен начин следят нещата и в останалите големи градове. Минималните са сходни на тези в София. Често обаче туристите попадат и на екзотични тарифи. Така само за 6 км от Слънчев бряг до Влас, например, може да се наложи да платите и 50 лева, пресмятат експертите. Нормалната практика е да се покрива ценово половината от обратния курс, от празния курс на шофьора, когато ви вози до друго населено място. Първо да се увери, че той се качва на такси, а не на нещо, което прилича на такси. Второто е, трябва човека да се увери, че апарата е на видно място в колата. Не са възможни манипулации по време на движение. Разходите за почивка тръгват нагоре при всяко заболяване или инцидент по време на почивката. В общинските държавните болници тази услуга е по-евтина, но пък тя е свързана с редица други неуредици и чакане. Частните, разбира се, са по-скъпи. Ако това е частен кабинет, все пак нямаме таван на цените. Всеки един специалист, лекар за своята дейност може да определи своя цена. Бърза проверка на ценоразписите в частните медицински центрове показва, че първичният преглед започва от 90-100 лева. Противоалергичната инжекция при ожилване също достига 100 лева, а меренето на кръвно 30. Проверяваме цените и в Албена. Реално при нас процедурите могат да варират между примерно 50 до 150. В поликлиниките тарифите са около 3 пъти по-ниски от тези в частните центрове, но личните лекари са малко. Трябва да много трезво и много бързо да се определи нивото на спешност. Тоест, ако случаят е спешен, спешната помощ в България се организира и финансира от държавата чрез системата 112. В някои по-банални случаи може да се потърси и общо практикуващ лекар в района, който има сключен договор с здравната каса. В този кабинет в Созопол първичният преглед, например, струва 30 лева, а всяка отделна манипулация се таксува отгоре. Всеки лекар си преценява вече каква ще бъде тарифата му. Ние сме оповестили на вратата. Цените за манипулациите също всеки лекар си ги обявява. При нас е 2,90. Спешната помощ за туристите тук е безплатна, но често линейките в курорта не достигат. Всички се обръщат към спешна помощ, като всеки един си мисли, че неговия случай е спешен и това е нормално. Недостиг на спешни лекари има и на север. Още преди активният сезон да е започнал, спешните случаи в центъра в Балчик не спират. Разполагам само с един екип. На адрес тръгват лекар или фелшер с шофьор, а тук по-спешни остава само една сестра. И това лято здравната помощ на много от охраняемите плажове по Черноморието ще е безплатна. Реаниматорите са 10, сестрите 35, фелшерите имам 2. Линейките са 3 на големите плажове, където е необходима реанимационна помощ. Така реално непредвидените разходи по една почивка могат да надвишат и цената на основната услуга нощувката, пресмятат експертите. Може да стигне от 20 до 50%, а в някои случаи може би и пъти над самата почивка, която сме определили. Общо парите, които са ви за пътуването, вие трябва да ги имате осигурени още веднъж. Очаквам и вашите сигнали и предложения за теми. Пишете ни на Facebook страницата и имейла на рубриката На твоя страна. И на Жоро Георгиев, и въобще и на предаването извън тази рубрика, сигнализирайте, ако има...